си китаеца! Хайде ми китаец! Хайде ми си! Хайде ме кирамца! Всичките горе! Остана, брат, аз те! Ще много арне, бе! Варена царевице, моля! Гимнастика на устата, ламбатка на езика, центрофуга на бъбрека, цигулка на коренчето! 6 месеца гаранция Франция! И след 6 месеца зъбките падат! И почваме с венците! Венците, моля! Царевица! Орега! Остана, бе! Голяма бомба паднал тук! Много гладуващи! Голяма криза! Световна криза! Каква е тази криза, бе? Когато звездите са на плажа, вие научавате първи. Много ясно. Серивайшен, моля, витаминайшен. Ама не се правете, че не сте гладни, курорте! Корема ви хърка като наска, а чарка запате като питбол лайка. Ръчичките горе, доставка по хавликите, рум сервис! Ади бе лайка. Лапа до лапа! Ади бе хралупа! Лапендо до пендо до кръвчендо до Сераре. Лече Кито Бамбино до Сан Франциско, Ламарино, Цене Кито! Ламарино, моля! Изродка ненормална царевица, Който и да става изрод. а който не да става шматка! Царевице, моля. Много ме млесна, много ме сочна царевицата! Ама не виждам ръчичките горе, короще. Ама не се срамувайте! Който се срамува, той ще гладува. Лошо ми е. Хайде, епилепсия! Пътна ми шалтера. Здрава, царевичка. За тия реклами, за тия реклами. Топло млеще вкусна киркичанска бухалка. Големи каски, моля, каски! Немска каска! Съдържа витамин А, Б, С, капка за сърце. Освежава главата, ободрява главата против грип. Грип! Айде, сичи грип. Костенурка! Лавада. Криза! Финансовата криза налегна. Големи гладуващи! Занимай се, моля. Витамин А